Здравейте, четящи! Аз съм Стефи и добре дошли в днешното видео, което ще бъде огромен букхол, защото голяма част от книгите, които съм си купувала от началото на годината, не сте ги виждали тук. Част от тях сте виждали по другите ми социални мрежи, но част от тях мисля, че не съм показвала. Така че знам, че обичате букхоли, знам, че обичате нови книги, а също обожавам направо към романите, защото те са наистина доста. Започвам с ето тези прекрасни издания от издателство Колибри на книгите на Милан Кундера. Много харесвам техните издания на този автор. Смятам да си ги купя всичките и да си ги сложа на челно място в библиотеката. Специално тези си ги взех, за да снимам влог с четене на книги само от този автор. Този влог най-вероятно ще бъде само за Patreon. Линк ще има отдолу, ако искате да ме подкрепите там и да гледате много-много книжно съдържание и книжни влогове. Та, защо си взех точно тези три книги? Най-любимата ми негова книга е Непосилната лекота на битието. Може би това е един от най-добрите романи, които някога съм чела, но имах нужда от нещо по-леко, нещо по-хумористично, особено напоследък, както чета по-тежки и емоционално драматични романи, определено така малко разнообразие няма да ми навреди. Първата книга, която съм си взела, е Празникът на незначителността. Тук ще се срещам с група приятели, които ще разказват за своите перипетии и за своите проблеми, но по един хумористичен начин, така че да няма нито едно драматично изречение. Всичко е пречупено под формата на хумор, на причи, на смешки, на вицове. Искам да видя този похват. Интересно ми е да прочита подобен тип книга. Продължаваме с Валс на раздяла. Отново, доколкото разбрах, това също е тип хумористичен роман или по-скоро сериозни теми са пречупени през хумора. Тук ще се срещнем с група непознати, които се озовават в малък спа хотел. Какво ще се случи там, не е много ясно, но познавайки стилът на Кундера, както ви казах, при него много наглед сериозни битови теми са представени по един толкова различен и толкова красив начин, тук заедно и с хумора, така че с удоволствие ще си ги прочита. За смешни любови почти нищо не мога да ви кажа, освен че това са разкази, защото нямаше никъде анотация, така че ще мога да ви дам повече информация и впечатления, когато прочита тази книга. Един роман от Оскар Уайлд, който много трудно намерих, признавам си, Удън душа. Мисля, че имаше само в една електронна книжарница тази книга и си почаках доста време, докато пристигне. Когато я търсих на място в книжарници, я нямаше. Това е роман изповед на Оскар Уайлд, който той пише от затвора, когато е изправен на съд заради своите предпочитания към собствения си пол и сърдечната си връзка с лорд Алфред Дъглас. Той е осъден на 2 години затвор, който си излежава и всъщност там пише този роман изповед. Доминик Удара, кратък дневник на съвпаденията. Толкова нямах търпение за тази книга. Аз обожавам Малин Верно. Просто Малин Верно ми е един от най-любимите романи изобщо в целия живот, заедно с човек на име Уве. Обожавам го. Разкошен, разкошен роман. Мога да го препрочитам 1000 пъти. Това е първият написан роман от автора и втория, който издателство Лемур издават на българския пазар. Тук ще се срещнем с един млад пощальон, който прави нещо много интересно. Писмата, които минават през него, той ги отваря, колекционира ги, чете ги, твори съвпадения, така да го кажем, просто си води един архив и наблюдава какво се случва, дали нещата, които чете в писмата, по някакъв начин оказват влияние върху това, което се случва, поне аз така го разбирам от анотацията, защото той е посветил живота си на това да описва под формата на съвпадения, прозренията на съдбата, която го е лишила от любов. Много, много така интересно звучи, много вълнуващо звучи. Започнала съм да чета и тази книга, но съм прочела точно една глава. В момента съм на глава втора и продължавам да чета.
един роман, който ми беше изпратен от издателство Obsidian, Апартамент 614 на Татьяна Дюроне. Това е авторката на Ключът на Сара, роман, който също съм започвала да чета, но някак тогава не бях на вълна Аушвиц и лагери, защото романа се развива по времето на Втората световна война, пък аз знаете колко много романи от този тип изчетох през годините. Тук ще се запознаем с Полин, която има задачата да изчисти въпросният апартамент. Този апартамент обаче се оказва, че принадлежи на известната Мерилин Монро, която ще заварим в нейните последни няколко много тежки месеца преди нейната смърт или самоубийство, вече зависи кой как приема смъртта им. Знаете, има доста конспирации, дали се е самоубила или дали някой е посегнал на нейният живот. И всъщност ние ще видим тези последни месеци от живота и през погледа на въпросната Полин. Много интересно, вълнуващо звучи тази книга. На мен Мерилин ми е интересна като личност. Дори съм си взела книгата от издателство Емас, която е посветена на нейният живот от поредицата Музи. Ще сложа някъде тук, тъй като не мога да се сетя как се казваше в момента. Мисля, че Мерилин и пътят към звездите ще я видите тук, но тази също с удоволствие ще си я прочета. Продължавам с роман на Питър Хилър, Кучешките звезди, издателство Екслибрис, книга, която вие ми препоръчахте. Тук ще се запознаем с един пилот, който заради епидемия губи всичките си близки, губи съпругата си, семейството си и един ден, отчаян и самотен, долавя сигнал. Той не знае откъде идва този сигнал, не знае какво има там, но решава, че ще напълни самолета с гориво, за да му стигне до толкова, че да може да отиде, но да не може да се върне. Много интересно и по-апокалиптично ми звучи този роман. С удоволствие ще си го прочета. И нещо много интересно, което исках да ви споделя за автора, което ми направи силно впечатление, е неговият професионален път, а именно той е работил като мияч на чинии, строителен работник, дървосекач, рибар, инструктор, разносвач на пица. С две други правила абсолютно всичко, за да може да твори, за да може да пише и да сбъдне мечтата си. Две книги на Дорис Лесинг, несъмнено автор, който ми стана изключително любим. Вече имам влог, който е качен в Patreon за абонатите. Влог, в който четем тези две книги и ви споделям впечатленията си. Доста емоционалните си, бих казала, дори впечатления. Авторката е носител на Нобел за литература. Също така има номинации за Букер. Има и книги в жанра sci-fi, научната фантастика. За съжаление не са преведени на български, но ако темата за семейството, брака, майчинството ви интересува и искате да прочетете повече след родилната депресия, също така препоръчвам ви и двата романа. Тук се срещаме с една жена, която 20 години посвещава на дома, съпруга и децата си. Какво се случва след това с нея и с живота и лятото преди мрака, се казва тази книга. И петото дете, това е един изключителен роман с нотки ужас, поне така го описват в анотацията. Тук се запознаваме с едно семейство, което иска да има много деца. Съответно, стигаме до въпросното пето дете, с което нещо сериозно не е наред. Какво не му е наред? Защо не му е наред? Какво се случва с семейството? Изключителен роман. От толкова гледни точки може да се тълкува случващото се, че просто да. Намерете някои от книгите на Дорис, мисля, че има и в читанка, стилът ѝ е изключително красив. Най-новият роман на Дженифър Макмеан, Децата на хълма, типично за авторката и тук имаме две времеви линии. Към днешна дата ще се запознаем с Лизи и Шели, която води популярен подкаст за чудовища и отива в едно малко градче в горите на Вермонт, където се носи слух, че след отвличането на младо момиче в сенките се спотайва някакво странно същество. Книгата е вдъхновена от Франкенщайн на Мери Шели. И втората сюжетна линия е 1978 година в миналото, където ще се запознаем с две деца и тяхната баба, която е известен психиатър. Един ден тази баба довежда вкъщи едно странно дете, което не говори. Очевидно нещо е сполетяло това дете. И
в книгата разбираме какво. Книга, която е по-скоро приложна психология, как да живеем в ерата на тревожността, заветът на великите психотерапевти. Франк Талис е автора, Колибри издава. Много ми допадна съдържанието, сега ще ви прочита малко от него. Ще си говорим за сигурност, за разбиране, за идентичност, нарцисизъм, секс, малоценност, искания, капанът на придобивките, беда, лошите мисли, смисъл или причината да съществуваме и приемането, цветето, което разцъфтява само за една нощ. Все неща, които вярвам, че биха били полезни на всеки един от нас, особено в днешното забързано и тревожно ежедневие. Затова тази книга с голямо удоволствие ще си я прочета. Виждам, че тук ще се засегне психотерапията на професионалисти като Фройд, Юнг, Адлер и редица други. Следващите две книги, които ще ви покажа, са книги свързани с пътуването към себе си, с прооткриването на това, кои сме ние. Книга от издателство Кръг, Възход и падение в живота на Тули Зилберберг на Том Арахман. Тук се срещаме с 10-годишната Тули, която взима решението да напусне дома си в Банкок, едва на 10, и заминава на около светска обиколка с компанията на група Особняци. Какво кара Тули на толкова крехка възраст да напусне своя дом, своето семейство и какво се случва по време на това пътешествие, нямам търпение да разбера. Следващата книга е книга, която съм сигурна, че вие виждате навсякъде в момента. Книгата е на издателство Колибри, Цялата небесна синева на Мелиса Дакоста. Аз също чета този роман в момента и съм стигнала 147 страница. Тук се срещаме с Емил, който е на 26 и му е поставена диагноза ранен Алцхаймер. Особеното при този тип заболяване е, че не просто той ще изгуби спомените си, но губейки спомените си, всъщност мозък забравя как да дава команди на останалите органи в тялото, съответно те спират да работят и той ще умре, и то в много кратък период от време, до 2 години се очаква да се случи това. Емил взима решение, че няма да остане в болница и няма да остане при семейството си, за да не им бъде в тежест и за да не вижда това, което предстои да се случи с него в следващите месеци. Той решава, че ще замине и ще обикаля. Съответно пуска обява, обяснявайки каква е неговата ситуация, и там се среща в тази обява. На нея отговаря едно момиче, Жуан, млада дама, която също търси отговори за себе си. Двамата се събират и тръгват на пътешествие. Прочетох, че доста хора са плакали на тази книга. На мен до момента много ми допада, леко се чете, бързо се чете. Искам да видя какво предстои да се случва от тук нататъка. Виждате ли тази красавица? И не я чета в момента. Общо взето половината от тези книги в момента ги чета. Тук обаче стигнала съм 220 страница, Капка в морето. Този роман е 1200 страници, доста обемен. Пък аз, както чета в момента романи до към 300 страници, за да се мотивирам, тъй като чета основно когато децата спят или вечер. И да, когато видя, че съм прочела, нали, 20 страници в книга от 250-300 страници, виждам се края, но 20 страници от 1200, нещата изобщо не изглеждат така и просто направо е жалко. Но тази книга е толкова поглъщаща, толкова прекрасна, и ако обичате научна фантастика и ако имате време да четете, горещо препоръчвам. Разкошна е корицата. Обожавам Да спиш в море от звезди на Кристофър Паолини. Тук се срещаме с Кира, която е на рутинна мисия на планета. Сгодява се, влюбена е. Много неща и предстоят тук нататък, но нещо се случва. Тя трябва да се върне на съответната планета, за да вземе проби, и оттам нататък всичко се обърква. Попада на артефакт. Да, това мисля, че не са спойлери, пише ги в анотацията. И този артефакт е свързан с извънземна форма на живот. Тази извънземна форма на живот се настъмнява в нея, като в гостоприемник. И
всичко там тръгва надолу, всичко се обърква, живота и вече няма как да бъде този, който си е представила. Зашеметяващ е, просто зашеметяващ роман. Даже сега, докато говоря за него, се развълнувах и май ще оставя всичко останало и ще продължа да си чета именно него. Това бяха част от книгите, които исках да ви покажа. Показвам тези, защото мисля, че по-малко съм говорила за тях и по-малко сте виждали в другите ми социални мрежи. Пък всички те са книги, които искам да прочета сега и веднага и за които много ми се говори. Искам да ви разкажа. Вие самите може да ми споделите за кой роман искате по-скоро да ви споделя повече. Благодаря ви, че изгледахте това видео до края. Ще се видим в следващото, а до тогава се усмихвайте повече и четете!